Здравейте хора, аз съм Никола. В днешното видео ще продължим поредицата ни на Minecraft Survival с епизод номер 3. И така, абонирайте се за канала с камбанката и ако искате да продължавам с тази поредица... Не, чакайте, забравих да ви кажа какво ще правим в днешното видео. В днешното видео ще ходим в Недъра за Блейзър родове, за Ендър перли, каквото... Да, само за това. И така, може да се абонирате за канала с камбанката, да оставите един лайк. И нека да започваме. И нека да продължаваме с трети епизод. И така хора, както виждате, вече сме в трети епизод. Значи първата мисия за този епизод ще бъде: имаме диамантена кирка, което означава, че ще ходим да търсиме такова обсидиан, защото не знам как се прави портал. Не мога, слаб съм хора, съжалявам. В втора мисия търсиме Fortress. Убиваме Убиваме блейзовете. Трета стъпка, намираме синята гора и взимаме колкото се може повече перли. И добре, и старт. Сега трябва да отидем до това село там. Имам много храна. Имам 2 стака с хляб. Какво ли не имам, човек? Така, къде е пещерата? Но хора, имаме един проблем, че кофата с вода няма да работи в Недъра, тъй че много трябва да внимаваме, защото не искам тук да свърши поредичката. Така, на къде бяхме отишли предния епизод? В епизод 2 търсенето на диаманти. Много съм Аз съм най-добрия. Имам и 2 диаманта. Между другото се чудя дали да си оставя някой от нещата или да ги хвърля някъде. Знаеш кой ще ги хвърля. Така, сега. Имам 2 кирки. Така. Правиме така. Имам 2 кирки. Ако се чудите защо имам 2 кирки, едната ми е за... Тази ми е за... Крипърчо. Не. Добре. Сега. Добре, така. Сега взимаме това злато. Ще взема всичкото злато. Аз имам 3 golden ingot. Да. На нъгетите. 6, така, 7, 8. Да. Така. Сега така. What? Слайм? Това слайм. Искам да... Омага, ето го! Хора, вижте най-редкия моб. Омага! Не. Чакай малко. Аре, слизай. Аре, мишка. Аре, мишок. Аре, време е за твоята смърт. Така. Еми хора, намерих лава, ма не е това, което ми трябва. Приятел, знаеш какво, ти трябва да пътуваш малко. Добре. Не. Знаете ли какво хора, знам как да направя лава. Не. Чакай. Аре, аз съм подготвен за вас, бе. Добре, така. Сега хора ще ви покажа туториал как да, ако намерите подобна лава, да направите кофа. Как да вземете обсидиан. Така, трябва ви кофа. Така, ето я кофата. Взимате лавата. Така. Сега, слагате това. Някъде чувам още лава. Има и зомбите. Така, сега. Не съм много сигурен дали ще проработи. Сега слагате лавата. Сега слагате и водата.
Готово, вече имате едно обсидиан. Добре. Сега. Какво да махна? Ще махна картофа. Това морква. Ice Bucket Challenge. Сега, хора, ще ви покажа още нещо. Най-вероятно го знаете, ама аз все пак да ви го покажа. Сега, няма да сте под обсидиана, защото най-вероятно ще паднете в лава и ще умрете. Затова. Да, ето, сега. Правиме така. Не, слагаме водата и след това правиме така. Еми хора, за сега това ще го направя по-малък. Мисля, да. Не, чакайте бе, аз съм много зле. Вижте колко съм отчаян. Защото направих една грешка и в момента купа обсидиан. Добре, сега правим така, бум. Ще ми трябва още едно такова. Така, още едно нагоре. Всъщност май нямам, не съм много сигурен. Да, ще ми трябва още едно. Айде още 10 години, докато изкопая едно обсидиан. Така, взимаме Cobblestone. Deep. Така, сега. Всъщност, между другото ще трябва да се направя бум, така. И... Добре, готово, направих си портал. Хора, ще трябва да се направя и златни бутушки, които ще ги направя сега. Ще махна и тук порама. Да запалим портала. Вече имаме портал към Недъра. Сега, така. Ще махна, какво да махна? Айде, ще махна дървото. Лопатка. Не! Еми, нищо ще си направя нова. Нямам и дърво. От Недъра ще взема. Ще махна стрелите. Знаете ли какво, хора, ще си направя далекоглед. Така. Сега. Така, как се прави? Трябва да изпеква това. Така, трябват ми две. Знаете, тази печка ще си я взема. Така, бум. Между другото, хора, малко си промених скина, надявам се да ви харесва. Пишете долу в коментарите. Я да видиме. Опа, перфектно. Ай, слагаме бронята. Така, сега. Взимаме крафтинг тейбълчето. Взимаме това. Така, взимаме такива. Взимаме си печката. Така, сега правим така. Така. Мисля. Или обратно. Я чакам. Мисля, че така беше. Да. Вече имаме Spyglass. Хора, не мога още да имам Optifine, защото играя на 1.20.1 и за тази версия явно още няма Optifine и затова просто имам Optifine чрез Minecraft. Да. Така, време е да си направим и златни бутушки. Готово. Да не ни бият уния зли свине. Айде отиваме към Недъра и се надявам хубав спаун.
Добре, не е зле спауна. Ето за тия свине ви говоря. Знаете, what? Нещо почна леко ми лагва. Малка свиня. Добре, ще трябва да запомня координатите на портала. Или знаете ли, просто ще си не. Добре, запомня. Така. Не, бягайте. Имаме доста храна. Сега търсиме Синя гора и Недър Фортрес. Това ми трябва. Първа стъпка. Първа мисия е изпълнена. Сега трябва да се направя дупка. Като тунел. Сега търсиме, добре чуваме ендърмени. Сега ето го първия. Така правим дупка. Между другото аз ще махна нещо, защото да ето като лавата. Ще махна кораб. Той ще махна тъв. Тия блокове. Така. Сега. Айде, приятелчо. Идвай. Така. Айде. Знаете ли какво, ще си намаля още малко звука. Араде. Кажи ми, че дропна перла. Какво дроп? Нищо. Useless. Перла! Не е useless. Окей. Къде има още ендърмени? What? Добре. Имаме една перла, трябва ни 16. Знам за коя. Бързо. Айде, ела. What? Той не може да го... Удари ме. Чай. Не. Не. What? Как ме биеш, бе? Ти какъв хакер си ти, бе? Чакайте, изкарах си акъл. A few moments later. Аре, мръдни! Къде отиваш, бе? Ела тука, дай си перлата. План Б. Ето го план Б. Добре, план Б, идвай. Не, това е резерва. Готово! Резервата е готова. Даде ми. Yes! Махаме се от този гнусен парен. Пържолките са ми малко към края. Мале хора, вижте колко много направих. Добре. Ето за това ви говорих, че трябва да бъда с Shift. Хора, просто ще ходя към този бален и се надявам просто ще... Не! Базикаш се! Как се върнах при портала? Буквално аз съм взел... И напред. И отиваме да търсиме Недър Фортрес. И напред. И отиваме да търсиме този Недър Фортрес. И се надявам, докато го търсим, да не умрем. Хора, открих още един много по-гнусен байл. То с тия гнусни камъни. Хора, буквално под... Ето го. Ела тук, гаст. Ела, ще те убия.
Ела, маняк. Не, моля те, моля те. Не, what? Моля те, брат, моля те. Не! О, не, бягай. Добре, как се казва то? Добре, това е някакъв камък. Те да... Аз забравих, че има гастове в тази игра. Аз забравих, че са в Недъра. Аз трябва да ям, защото че пукя съм. Добре, то гаст умира. Само да не падна. Ела бе, боку. Yes, бе, победих. Магма. Добре, най-сетне излязох от гнусните байоми. Най-сетне съм в... Добре, най-сетне съм в нормален, гнусен байом. Добре, май не съм. Хора вече направо, вече не ми се играе. Добре, къде да търся този Nether Fortress? Айде да го газ. Ела бе, Мишко. Абе, стреляй бе. Yes, бе! И напред! В търсето на Nether Fortress. И напред! И отиваме да търсиме Nether Fortress. Time. Да. Привидя ли се нещо? Знаете ли какво хора, блоковете ще си ми дъбнеча. Не искам тази лава, благодаря. Всъщност, тук ще бричкам. Буквално... Хора, вижте ме. Буквално до... Тука, зад мен, има лава. И тук има лава. Я правя много ме е страх. И под мен също има лава. И то много лава. Ще се кача нагоре и се надявам горе да има Nether Fortress. Както винаги. A few moments later. Хора, абонирайте се за канала на ProGamer. Хора, буквално вече снимам от 1 час. 1 час! Нямам блокове, бате.
Да, не ми кажа, че тук съм бил вече. Пъти, защо се въртя в кръг? Ще се кача нагоре и ако там съм бил, не знам. Добре, май тук не съм бил. Хора, това ми е буквално най-дългото видео, което някога съм правил. Не знам, може да отнеме 1 час, час и половина, 2, 3 часа, докато намеря един тъп фортрес. Кво? Не. Добре. Не знам какво да кажа вече. Имах надежди, хора. Имах надежди. Имах идеи. Но явно това ще бъде последния епизод на тази Майнкрафт поредица. С епизод 3 това ще е финала. Това беше, хора. Дано да ви е харесало, на мен ми хареса лично, ама... Винаги умирам в недара. Чао, хора.